Здравейте, поздравители на YouTube! Аз съм Митко, Мистер The King. В този епизод ще ви покажа как се правят ефекти с Photoscape. Отваряте Photoscape. Малко. Цъкате на редактор и си избирате някаква снимка. От тук я гледате снимки. И, например, аз избирам тази. Сега ще ви покажа как се слагат рамки. Домашна страница. Няма рамки. Тук си избираш каквито искаш. Така. Каквито искаш. Аз не искам рамка. Тук е за завъртване и така. Не ви трябва. Обект. Ако искате да сложите надпис, натискате една Т и, например, пишете Мистер The King. Тук си избирате цвета. Аз, например, в сини. Тук текста какъв искате. Каквото пожелаете. Аз искам такъв. Тук вертикално. Не е хубаво. И тук колко да е дебел. Така и така. После цъкате ОК. И ето. Така го завъртвате. А така го увеличавате. Ей така. А тук го махате. Ей така цъкате. Другото фигура. Цъкате я. И ето балон. Например, пишете ехо. Ето така. Зелено. Окей. И ето така. Ако тук същото се така. Завъртва се. И от тук се маха. После изрежи, тук можеш да изрязваш. Инструменти, любимото ми. Червено очи, като има снимка на човек. Мозаик. Ефект бръш. Това ми е любимото на мене. Можеш полутон. Ето така се дава. То не се различава. И така. После сепия. Става по-синьо. Виждате как се изтрива името, но после като пуснеш копчето, пак се появява. И така. Следващия ефект е смяна черно-бяло. Виждате, пак се маха името. Също е с балона, всичко така. И така. Ако искате да го махте, отмяна. Отмяна. Следващия ефект на бруш е мозайката. Ето как става. Но на мен не ми харесва и го махам. Вибрация. Яко е при водни неща. Така съм си направил картината на YouTube подолу. Ето. Отмяна. Следващия ефект е кристализация. Много е як. Мен ми харесва. Кристализира всичко. После блур нисък. Замъглява. Само блур. И блур висок. След това осветли. Осветляваш повече. Задълбочи.
Пак става приводни картини. Става як ефекта. И затъмни. И тук се вижда. Ето така се затъмнява. И осветли висок и пак така. Ето осветляването. Задълбочени и високи, извинете. Натискаме го. Ето как се появява. И затъмни високо. Ето пак. Цъкаме тук. Всъщност и аз това не знам. Извинете. И така. Отмени всичко. Става си обикновена снимката, както си я показал. И, например, правиш нещо и искаш да го запаметиш. Напишеш запиши и запиши в папка. Друго, което не съм ви показал, са и такива квадратчета. Така. Каквото си искате може. И така може, всичко може. След като си я запаметили, запиши в папка. Да. И вашата снимка е на десктоп. Ако искате някъде другаде да ви се запамети, цъкате и тук. И избирате къде. Аз искам на десктоп. И това беше от мен, Mr. The King.